Добро утро, то стана обяд, докато започна да снимам, но днес съм решила, че ще направя така чаканото видео от мен за първи, втори и трети триместър. Тоест, днес ще снимам 3 видеа, за вас ще бъдат 3, за мен ще бъде един one set. Може би през цялото време с едни и същи дрехи, защото не знам дали ще имам време и нерви да се преобличам. Но докато снимам, предпочитам да си консумирам дневната доза протеин, защото ако го отложа във времето, няма да мога да изпия втора доза, а пък трябва да пия по 2 дози вече. Причината малко бебе, голям шанс да порасне, когато консумираш протеин. Протеина, който пия, аз съм го споделяла и друг път. Това е Прегнако, като съм тествала 3 вкуса, шоколад, банан и това е карамел. Аз много обичам карамел, но в момента си ги смесвам двете по една лъжичка от двата протеина и вкусът става доста балансиран. Малко по-сладък за моите нужди и желания, но все пак е приятен. Правя си го с прясно мляко и с вода, отново за да не става твърде тежък, защото само с мляко ми идва малко тежко, така че го смесвам. По препоръка на доктори разбърквам с ето такава бъркалка. Това мисля, че е бъркалка за фрапе. Слагам малко мляко. И като съм консумирала протеините на Тишо, много трудно се разбиваха. Не знам защо. Но той също ми каза, че този протеин е много хубав, защото бързо става на кашичка. Другият начин, по който го консумирам, е в кисело мляко с чия, ядки. Общо взето си правя една много силна закуска. Днес обаче бяхме на друга тип закуска. Ядохме яйчеца и такива неща. Така че сега вече е 1,5 и ще си направя дозата протеин. Светлината не е хубава, сега ще пусна лампа, за да се виждаме по-добре. Втори опит да започна това видео. Моите хора току-що се прибраха и донесоха нова микровълнова, защото старата ни изгоря. Тя е от времето на моето студентство. И аз често казвам, много се радвам, че се разделих с нея по живо, по здраво, защото последно време ние бях чистила. Освен това, тя си беше променила цвета към жълто. Имаше стикер iPhone. Общо взето добре, че стоеше скрита в един шкаф и единственото нещо, за което я използвахме, беше за пуканки. Но ние не можем да живеем без пуканки, затова буквално днес се здобихме с нова. Това отклонение, моля да ме извините за него, е защото ще бъде интересно за снимането на толкова дълго видео, докато моите хора са у дома и след малко ще започнат да влизат, да излизат, да са любопитни, да разберат какво говоря и така нататък. Тишо също си е вкъщи, защото днес е събота, 2 май, всички сме си у дома. Отделила съм въпроси, които ми бяхте задали преди много време и се движих по тях през първото видео, но сега ще отговоря на друга част, която според мен повече пасваше на темата за първия триместър и ги бях оставила за тази тема. Но въпреки че има въпроси, няма да ги пропусна, но искам да започна така малко по-отдалече, а именно как се чувствах през първия триместър, защото това беше доста отдавна. В миналото видео ви споделих как съобщих на Тихомир, как разбрах, че съм бременна, колко зле съм се чувствала чисто емоционално, защото умората много рязко ме грабна, но да започна от там, че няма бременност, през която аз в първия триместър да съм се чувствала добре. С Елмира се спомням, че всяка сутрин ми ставаше лошо в градския транспорт, докато отивах на работа. Първо, че се успивах страшно много и докато пътувах с 280, няколко пъти имах почти успешни опити да стигна до линейка, защото припадах буквално в автобуса. Първия път, когато ми се случи, слава богу, една от колежките ми случайно пътуваше заедно с мен и като ме видя, че се свличам, реално от другия край на автобуса видя, че аз съм причината това да се случва и дойде, спря автобуса и преди да са извикали линейката, реално успя да ме съвземе с малко вода, така да ме наплиска и слезнахме и продължихме заедно да ходим към работното си място. Да, мамо? Мога да ти кажа за нещо. Кажи, мамо. Тати не ми дава на учителя пет. Не ти дава? Да. Що?
Не ми дава. Не можеш да само поканваш мама на гости. Трябва да, ако искаш, питай тати да го поканим ние Петър на гости. Може? Може, да, отиди да го питаш. Вторият път, когато ми стана страшно лошо, значи това ви говоря, това е история преди 10 години. Смятайте тогава как ми е действала бременността, а сега съм на 32, нали? Разликата е голяма. Втория път, когато ми се случи подобна ситуация, беше 2-3 сутрини по-напред във времето, пак преди работа, в 280. Изкочих от автобуса в един момент, защото просто усещах как направо цялото ми тяло започва да се почи, започва да ми премалява и изкочих, седнах на тротуара и една жена ми купи вода, за да пия, за да съм по-добре, защото ме видя, че ми е адски лошо. Естествено, тогава не ми личеше, че съм бременна, аз все още и криех в работата, така че просто закъснявах сутрин и изглеждах неадекватна. Но не е нещо, което след това със Сатанас да не ми се е случвало. Слава Богу, не ми е ставало лошо, просто защото на пешеходно разстояние ми беше след това другата работа и вървейки пеша всъщност не ми е падало кръвното. Това, което правих тогава, за да преодолея сутрешното, той не е гадене, а наистина падане на кръвното и кръвната захар, беше да ям Twix преди да се кача в автобуса, буквално на спирката си бодвах половинка, за да мога да издържа пътя, защото в този период и не ми личеше, хората не ми правиха място откъде да седна, а и сами знаете 280 колко натоварен автобус беше по това време на студентството. През тази бременност, по същият начин, аз се чувствах зле, пак ми е падало кръвното, но когато съм си вкъщи, винаги мога да легна, да седна, да се подпра, да пия вода. Общо взето не съм изпадала в такива ситуации. Хоум офисът е голямо предимство за бременните, защото никой не ги вижда как са смачкани като парцали. Относно повръщане, защото много хора ме попитаха дали съм имала гадене и повръщане, аз съм от хората, които генерално в живота си много рядко се разболяват, чак тя чукам на глава, много рядко се разболявам от вируси с повръщане. Дори това да се случи, стомахът ми е явно малко по-силен или устойчив, не мога да го кажа. Понякога не е за добре, защото ми е просто лошо и тежко и не мога да повърна. Друг път, ако повръщам, се случва 2-3 пъти и вирусът се е отишъл, което е супер. Така че по време на бременността, в първия триместър съм имала ситуации, в които направо много ми се искало да повърна, за да ми олекне един вид, макар че не мисля, че това е решение. Майките, жените, които са минали през този период, могат да споделят, но знам, че са много тежки периодите на повръщане, буквално отслабват, чувстват се зле и просто да отидеш и да повърнеш не е решение на проблемите, защото малко по-късно пак се чувстваш по същият начин. Слава Богу, аз... Каза да. Добре, обадете се. Това не мога да се обадя от твоя. Добре, ай сега ще се обадим на Петрето да дойде на гости. След кратка пауза продължавам напред. Надявам се, че не ви товаря с твърде много информация, защото май доста говоря. Това е нормално ли? Така. Другия симптом, чисто емоционален, аз говорих и загатнах в предното видео, но това е колко отвратителна става работата за мен. Добре, звучи странно, обаче в тези периоди, освен че не ми се работи, аз съм на такава вълна, отставям всичко, напускам, няма повече да работя тук, не ми се занимава с вас, дразните ма всички. Общо взето ставам много нетърпима за себе си основно. Не го показвам чак толкова открито на хората около себе си, но аз съм в такава дълбока депресия от работата си и смятам, че не работя нищо чак толкова стойностно, че да ме задържа на работното ми място и така нататък. Така че изпитвам неприязъм към работните си ангажименти и според мен това е в резултат на умората, която ме преследва. Постоянно ми се спи. Спомням си, че на работата ми, когато бях бременна с Ели, всяка сутрин закъснявах и отивах поне 9:30 на работа. Никога работодателя не ми е правил проблем, просто защото аз съм човек на проекта. Т.е. ако аз отида по-късно, или ще остана до по-късно след работа, или ще се доработя вкъщи, така че нищо не е изоставало.
но е било за сметка на съня, който си го взимам сутрин, защото иначе просто съм абсолютно неадекватна. Този път, когато вече работя за себе си и нещата се случват от вкъщи, просто забавях предаването на много от проектите си с извинението, че не се чувствам добре, че периодът е по-различен. Нали, много така бях отложила, също не споделях причината, но казвах, че не се чувствам чисто здравословно съвсем на 100%. И да, забавях си видеята, за което съжалявам на брандовете, но случва се и на най-добрите. Нещо, което доста така емоционално ме удари през първия триместър, беше прокървяване, което се появи в 8-ма гестационна седмица. Аз все още не бях отишла на гинеколог, въпреки че горе-долу 7-8 седмица се чува вече пулс. Аз отлагах този процес, както много пъти вече в миналото видео ви обясних защо. И в момента, в който прокървих, реално в моите очи беше или ще го бъде, или няма да го бъде, но спешно трябва да отида на лекар. Прокървяването беше съвсем леко, зацапване в кафявата така гама на кръвта, не беше бистра кръв и всъщност отидох на доктор. Слава Богу, като отидох на прегледа, се чу дори пулсът, бебето си отговаряше на седмицата и всичко изглеждаше наред. И сега се връщам на списъкът от въпроси, които вас лично ви интересуват. Първият от тях е дали съм вдигала кръвно през първия триместър. За добро или зло нямах апарат за мерене на кръвно. Той пристигна при мен след първият ми реален преглед в 12-та седмица при моята специалистка, а именно акушер-гинеколог доктор Арабаджикова в София. След прегледа при нея се установи, че имам затруднено кръвоснабдяване от лявата артерия, тази, която е тук на кръка. И реално това предразполага прием на аспирин, за да може да се предотврати прееклампсия. Не знам дали се изразявам съвсем правилно, заради това по-скоро ще ви кажа само, че в този период реално си купих апарат за мерене на кръвно и започнах да го меря известно време. Наблюдавах, че всичко е наред и след това съм спряла да го меря. Имаше няколко пъти, когато през нощта имах главоболие и болка тук отзад, но апарата още не беше пристигнал при мен и не бях сигурна дали е кръвно или просто главоболие. Склонна съм да мисля, че съм имала някакъв тип кръвно, но от тогава, откакто взех да си приемам аспирина, не съм имала никакъв проблем с кръвното си, по-скоро дори ми е ниско. Къде съм си направила феталната морфология и дали съм доволна? Както и в миналото видео споменах, моето проследяване преминава при доктор Сурчева в Стара Загора, като по-достъпен вариант, който е близо до мен и мога да пътувам в рамките на един ден, тя да си ми пусне изследвания и да ме прегледа обстойно. Но тъй като ще раждам при доктора Рабаджикова в София, в болница Надежда, аз регулярно ходя при нея и всъщност сме си направили схема, график, в който през 15 дни фактически аз съм на преглед. В рамките на един месец минавам и през единия и през другия специалист. Феталната ми морфология е при доктор Арабаджикова, като тя всеки път е била при нея и с другите бременности, и с Ели, и с Наско съм имала фетална морфология. Казвам го, защото преди 10 години всъщност не всички майки си правиха това изследване, но сега вече е доста популярно и според мен дори задължително да се прави. Първата фетална морфология трябва да бъде съпроводена заедно с скрининг за генетични аномалии, мисля, че така се нарича. Аз всеки път почти, мисля, че само с Атанас не съм пускала в майчин дом. При него бях пуснала в Синево като лаборатория, но при другите бременности винаги съм пускала в майчин дом и този път го направих така. Доктора Рабаджикова така доста ме поуспокои преди това, защото каза, че едно е да правиш скрининг на 20 и няколко години, друго е след 30. Тя така ме подготви за резултатът, който можеше да бъде доста по-занижен за някои от синдромите. Т.е. ако преди съм имала едно на 1500 или едно на
10 000. Тази бременност ми отчете доста увеличен риск, т.е. малки, 1 към 600 или 1 към 800 беше, което естествено мен ме притесни, така че това доведе до пускането на пренатален тест. Може би ще ви интересува и къде съм си пуснала пренаталния тест. Аз съм доста скептична към тези видове тестове, смятам, че има голяма доза маркетинг в тях, но безпомощното състояние, в което бях и притеснението ме накараха да потърся лаборатория по препоръка на доктора Рабаджикова. Ще ви оставя тестът, който аз си направих. Хубавото беше, че той включва освен рисковите генетични аномалии и такива, които по-рядко се изследват, като например определени антибиотици, към които е възможно детето да има непоносимост. Доколкото се спомням, имаше разни такива неща. Слава Богу, при всички неща, риска излезе много нисък и фактически единственото нещо, което ми подейства хубаво е, че поне разбрахме на 100% пола, макар че още в 12 седмица той много ясно се видя и при едната, и при другата лекарка и за това нещо изобщо не съм имала впечатление дали ще бъде момиче или момче. Аз се знаех, просто теста го потвърди. И всъщност на втората фетална пак бях при нея. Трета не знам дали сме правили, защото имам чувството, че тя, знаейки моят проблем с доплерите, всеки път е като една малка фетална морфология. Тоест доплери мерим всеки един месец, когато отида при нея. Всеки един път, когато отивам при доктор Сурчева по същият начин, тя също може да ги мери. И всъщност те двете си сравняват резултатите. Тоест едната пита какъв е бил резултатът преди 15 дни, след това след 15 дни другата и така имаме едно много детайлно проследяване, в което целта е да не се стигне до ретардация на плода. Какви добавки съм взимала и тук ще върна лентата по-назад, още от преди забременяването, защото според мен също е важна подготовката за една бременност. Може би не цяла година, но както при мен поне месец-два. През август си направих пълен пакет кръвна картина, урина и си пуснах някои витамини, които знам, че са проблемни за мен, тъй като аз имам Хашимото. В тази връзка си направих изследване на витамин D, B12 и мисля, че е това. Това са двата витамина, които изследвах, защото знам, че са проблемни при мен. B12 ми излезе доста добре, но витамин D беше много занижено. Така че първите неща, които започнах да приемам, беше нова доза за Хашимотото, така че да влезна в правилните норми, т.е. да стигна около 2 единици. И освен това витамин D. С стартирането на бременността, като хранителни добавки, не съм взимала витамини, които са такъв тип комплект, цялостен сет от витамини за бременни. По-скоро заложих на определени витамини, които знам, че са ми дефицитни. В това число, разбира се, започнах да пия фолиева киселина още преди забременяването. Това го пропуснах. Тя продължи и след това. Омега-3 и 6 масла. Това е нещо, което през тази бременност и двете лекарки ми препоръчаха, тъй като се смятат, че са изключително важни за развитието на нервната система и мозъкът на бебето, дори в най-ранна възраст. Спомням си, че за някакъв период приемах и селен и сега това, с което продължавам, не знам, трябва ли да въртя до третия триместър, но желязото ми доста спадна, както и B12, така че съм включила и тях като витамини, които добавям към дневната си доза рутина. Това са основно нещата, които смятам, че трябва да им обърне внимание всяка една бременна, особено за витамин D. Задължително си го изследвайте, защото той е от много голямо значение отново за развитието на плода. Дали двамата сме пиели някакви хранителни добавки? Не, Чишо не е приемал някакви специални добавки преди забременяването ми. Единственото нещо, което правихме и двамата е активно да тренираме. То просто така си ни беше супер приятно като процес. Ходихме на пилатес на открито. Ние го наричаме в Хармали пилатес, но то си е кръгова тренировка.
един ден, има един ден силова тренировка и така треньорът ги редува, така че да имаш едно пълноценно движение през седмицата. Много е приятно, защото е на открито на двора на нашето училище, където Ели учи и фактически докато децата играят около нас, ние родителите тренираме. Беше много яко лято от към тази гледна точка и двамата поотслабнахме и влезнахме във форма, което смятам, че много е допринесло за бързото забременяване. Дали сме имали проблем с това? Не сме имали. Да, случи се доста по-бързо от очакваното, но в същото време пък е добре да кажа, че не винаги е възможно това. Примерно с Наско не се случиха толкова бързо нещата. Там мисля, че около 8 месеца правихме опити. Не съм се демотивирала или притеснявала тогава, защото все пак това е второ дете след първа успешна бременност и не съм влизала в тези детайли, които да ме притеснят, което мисля, че беше правилната стратегия, а сега се случи твърде бързо, сякаш. Аз си мислех, че няма да стане толкова лесно, но уви. Пожелавам го на всеки му такова лесно забременяване, защото има ли разлика в другите бременности през първия триместър? Основната разлика, според мен, е, че доста късно започнах да усещам плода. Фактически с Наско и с Ели някак през 15-та седмица вече започнах да усещам бебето, докато тук се забавиха нещата. Може би поради някакво разположение, по-специално на плацентата, не знам. Но така или иначе, докторите ми казаха, че това е съвсем нормално. За мен не беше, но с времето всичко се нареди. Колко килограма съм качила? През първият триместър качих 5 кг, което изобщо не е малко според мен, защото от 60 на 65 визуално почти не ти личи, че си бременна, но в същото време имаш кембенце, което беше много странно. Аз си виждах, че корема ми расте. Ще ви оставя и видео, в което така се вижда преди 12-та седмица, мисля, че беше 9-та седмица, в която аз наистина си имах малко коремче. Проблема беше, че изведнъж започнах и да качвам килограми и съответно хората не знаеха аз бременна ли съм или съм дебела. За себе си знаех, но да, апетитът ми много се отприщи. Може да ми е било лошо и да ми се е спяло, но любов към хладилника имаше нон-стоп. Постоянно ми се хапваха въглехидрати, много сладко ми се ядеше и прибягвах много към тестени работи. Спомням си, че ходих да си купувам тиквеник, банички, Тишо ми носеше и аз просто с такъв кеф си ги хапвах, че няма на къде. Изобщо много ми беше трудно да се съобразявам, много ми беше трудно да се ограничавам. И като цяло, ако ме питате дали нещо конкретно ми се е ядяло, всичко, което ми се е дояждало, съм си го правила. Най-редовно си пържих мекички, правих си бухтички, изобщо децата, деца вика, много намазаха в този период, защото аз сутрин като станех и почвах да пържа разни неща, такива тестени. Като в началото нямаше проблем, но във втория триместър от тях ми се появиха киселини. Кога видяхте полът на вашето бебе? Малко по-рано говорих по темата, но да, в 12-та седмица по време на скрининга разбрахме полът на нашето бебе. Той се видя, а след това се и потвърди чрез пренаталния тест. Ние ще разберем пола на нашето Бебе. Всеки си избира по едно кекче и се редуваме. Ще почнем от най-малкия. Представяте ли се първото да е? Бяло. Лило, ти какво искаш да е? Ти искаш да се наядиш? Пореден неуспешен опит. Не! Поколебази и винаги разпътни това, което искам. Няма. Колко кекчета са? 20! Майко. Ма нас ако е момиче, какво ще стане? Ще отидам в спалнята и ще се заключа сам. Не. Ма добре, сега си ги яла всичките, после хората ще ги ядат. Давай! Готови ли сте? Готови ли сте? Много е тъжно. Едно момиче и едно момче да е. Носи, че си готов да родим още
още едно ли да направиш щастлива кака? Да. И още едно. Пък не си има рожден ден. Става 9, после 10. Лошо ли е, че се забавлява? Как стоят нещата при второ-трето секцио? Специално при мен за второто секцио нямах никакъв проблем. Възстановяването според мен беше дори по-бързо от първото. По-малко ме болеше след самата операция. Единственото нещо, което си спомням като по-сериозна болка, беше моментът, в който започна да отшумява действието на опойката от самото раждане. В един момент толкова жестоки стягания имах в корема, за свиване на матката. Бяха супер болезнени. Направо го усещах като раждане. И докато ми подейства парацетамол, не знам какво ми пуснаха тогава, така имаше един 30-минутен прозорец от време, в което много ме болеше. Но след това изобщо не съм имала проблем с възстановяването. Също и самата операция визуално отвън е лепена и буквално имам една черта. Сега ще видим с трето секцио. Честно казано съм се подготвила, че може да бъде по-сложно и че времето за възстановяване, което ще трябва да си дам, ще бъде по-дълго, защото все пак искам мускулатурата ми да се възстанови. Това е трети път рязане на една и съща зона. Слава Богу, при предишните операции не съм имала някакви сраствания и работи, които така да ми създават дискомфорт. Надявам се и този път да няма. Притеснено ми е. Знам, че е рисково и че жената не е създадена да ражда секцио много пъти, но нямам друг избор. Боядисвам ли косата си по време на бременност? Не я боядисвам. Не защото съм бременна, а просто защото аз по принцип не си боядисвам косата. Използвам това, че за сега нямам бели косми. Относно постригването, трябва да ви кажа, че няколко пъти сама се постригах, защото просто се изнервям на цъфтежите, които са се появили. Косата ми страшно много е пораснала, но признавам, че крайчетата са доста нацъфтели. Не съм отишла специално на фризьор, просто от суеверие, нали? Но от време на време аз си клъцвам някои косъмчета, които ме дразнят колко са нацъфтели. С това видеото за първия триместър приключва, но ще се върна съвсем скоро с следващото видео за втория триместър. За там също съм ви подготвила някои още по-интересни неща, които ми се случиха и искам вие да знаете. Ще ми бъде интересно, ако вие преминавате през този процес или вече сте минали, как сте се чувствали през първия триместър, толкова зле колкото мен ли? Също, ако сте намирали някакви решения на собствените си проблеми, като моето ядене на Twix преди да се кача в автобуса, би било интересно. Между другото, сетих се, освен това си слагах студена вода, си пълних от вечерта с лимон и докато пътувах, така гушвах бутилката, за да се охлаждам и постоянно през цялото време пиех вода, докато съм вътре в автобуса. Това също много ми помагаше да съм освежена и главата ми да е на линия. Всякакви такива неща съм сигурна, че ще бъдат полезни на други дами, така че пишете долу да стане една добра, готина кореспонденция. До скоро! А тук можете да видите още видеа от мен, в които не се запахтявам да говоря. Изберете, гледайте, последвайте. И няма да ви разочаровам. Следващата седмица вече има планирано ново видео.